Започва второто полувреме на матча между съставите на Балкан Ботевград и тима на Ямбул. Втори четвъртфинален плейоф. 1-0 в сериите за Балкан. 1-0 победи. Крачки. Интересно е защо съдията Станимир Русев стои и Искрен Манолов трябва да ги свири от другия край. Варенеца решително не е в час. Това е положението. Ямбул ще се хвърли. Къса стрелба там на Тони Бърнас. Педжа Стаменкович. Тони Бърнас. 7 борби за Тони. Турчев. Добре е да се отпуши Мартин Турчев. Очакваме 20 на точки от него. Значи има лимит още от поне 13-15 точки би трябвало да вкара. Същия лимит чакаме от Тейлър Лейсър. 37 на 43. Фал на Стоя Чулаков. Няма как да спред Върбанов там в подкошието. Много здрав човек. С тая физика би могъл да играе на изключително високо ниво. Не знам, поради една или друга причина не успява в... Мисля, че в Естония излиза. Да, в Естония излиза Върбанов. Не се получи там. Не се получи Върбанов при първия си опит. Вторият му опит обаче влезе. 6 точки за Николай Върбанов. Да видим точно какво отсъди Владко Цеков на Педжа Стаменкович. Маршавелски. Не се видяха там Павел Маринов и Педжа Стаменкович. Мартин Дурчев. Чудесно. Фал на Педжа Стаменкович. Маршавелски. 5 точки за него. 39 на 44. Господин Маршавелски изпълнява наказателен удар. Сполучи. 8 точки за господин Маршавелски. 4 точки разлика. 40 на 44. Фал на Стоя Чулаков. Няма как да се позиционира срещу близо 20 см по-висок състезател. Стоя отговаря за Вокота Павич в защита. Доста по-висок е Вокота. Ето, заслон, контра заслон, не се получи. Нов фал на Стоя Чулаков. Няма как да му противодейства. Просто трябва по-висок човек. Лошото е, че Ямбул изчерпва лимита си от фала е много бързо. 3 на 2 фала. Кота Павич обаче вкарва и си вдига актива на своя отбор. 5 точки вече. Господин Маршавелски взе борбата. 5 точки аванс за Балкан. Тони Бърнас. Мал шанс там за Тони.
Атака, Петя Стаменкович. Дурчев протегна ръка там, спря атаката за момент. Павел Маринов. Петя Стаменкович, срещу него Лейзер. 7 секунди до края на атаката, Иван Лилов. Стоя Чулаков взе борбата. Притиснаха го здрав там и го натискаха при това. Взе борбата Стоя Чулаков. В края на тази, този каламбур там под коша, ще да посреда Владко Цеков. Добре, че не го оцели топката. Много лош фал на Иван Лилов. И това беше умишлена история. Изобщо посегна. Просто посегна да блъсне Мартин, Мартин Дурчев. Фал. Нов фал, да. 100% фал на Павел Маринов. Играят много твърдо и е нормално да ги санкционират. Има си фалове. Мартин Маринов влиза в игра. Среди него се случи неприятния инцидент с американският център на Ямбол тук. Джонсън. Карун Джонсън. След като това се случи в Ботевград, Джонсън се тръгна от Ямбол. Беше безспорна класа. Треньорът на Балкан в разговор с Владко Цеков. Сръбският треньор наистина не би трябвало да се позволява такива волности, чак да репликира треньорите. Но се влияе да репликира съдиите. Дурчев опита с табло, не се получи. Педжа Стаменкович много бърз. И Мартин Маринов с две точки, но Педжа отново с гросмайсторско подаване. 47 на 40. Крачки. Ето, че Балкан отново, след като изостава, след като Ямбол изоставаше само с 4 точки, отново вдигнаха актива си на 7. Стаменкович, Павел Маринов, 10 секунди до края на атаката. Какъв заслон там на Павич? Маршавелски поставя заслон. Фаул! Фаул на Павел Маринов, четвърто лично нарушение. Трето на Павел Маринов. Димко Маршавелски с чадър. Сега ще има изпълнение и на наказателен удар. Наказателни удари на Костадин Маршавелски. Трети фаул за Павел Маринов. По три фаула имат и Иван Лилов, доколкото виждам, и Милованович. Един Маршавелски с 9 точки. Трупа актив центъра на Ямбол. И двата му опита сполучливи. 7 точки за... 7 сполучливи наказателни и 5 не сполучливи. Маршавелски с 10 точки и 4 борби и 1 чадър. 42 на 47. Стаменкович няма да влезе тази стрелба. Чия фала сега? На Стоя Чулаков. Още едно нарушение. Четвърти фал. Видяхме как като се засили Върбанов, как просто разхвърля всички в подкошието. Огромен е и много здрав човек. Мисля, че е роден Дряново. Няма значение къде е роден. Много здрав човек е наистина. Разхвърля и Маршавелски, и Стоя Чулаков, и Тони Бърнас. Просто с едно движение си осигури пространство в подкошието. Втория наказателен удар е днес получлив. Хелър Лейсър. Стоя Чулаков. Тони Бърнас измъкна се. Страхотна защита пак. Стоя Чулаков.
Три точки за Стоя Чолаков. Оставиха го, така подцениха ситуацията. 45 на 48 става резултата. Върбанов. Страхотна битка в зала Диана. Тук вече и шанса ще е необходим. Павел Маринов. Петя Стаменкович стреля. Няма да влезе тази стрелба. Павел Маринов с борба. Много важна изява за него там. И за отбора му, разбира се. Стоя Чолаков, чудесна изява. Втора поред. На Стоя с лявата ръка, но получи изключителна асистенция от Тайлър Лайзър. 47 на... Опа, крачки! Крачки! Е, това направо не може да бъде. Тони Бърнас. Тони Бърнас отгледна топката. Реферите просто... Опа! И... Само точка е разликата. Лайзър с 2 точки. 49 на 50. Ямбол се върна в матч. Е, Павел Маринов там. Чакайте. Той тръгва между двама души с рамото напред. Крайна сметка. Реферите отсъждат крак. Топката наистина удари в крака му. Маринчешки за първи път в игра за гостите. Също обличал екипа на Ямбол. Павел Маринов с 13 точки. Най-резултатен за Балкания и Ямболият. Бурчев, Тайлър Лайзър. Отляво Стоян Петков чака. Лайзър. Петков стигна. Топката опита. Добавка. Може би трябваше да дръпне топката към него. А Павел там е неуловим. Изключителен състезател. Той дърпа Балканов. Мисля, че ако го нямаше него, Балкан са във възможностите. Прави разликата Павел Маринов. Изключителен играч. И трябва да сме горди, че е тук създаден в Ямбол. Тайлър Лайзър се разкарва. Това не вещае нищо добро за Балкан. 11 точки за Блондина. Маринчешки няма да влезе тази стрелба. Борба за Мартин Дурчев. Къса стрелба. Фал на Мартин Дурчев. Дурчев трябва да поеме още отговорност. Той може и затова е най-сменен. Чака го да започне да дава това, което може. Или Радионов, разбира се, внимават с него много. Маринчешки. Един добър играч, който получава много малко време в Балкан. Пропусна първият наказателен удар. Точка аванс за Балкан. 51-52. И вторият му опит е... Попрестара се малко Искрен Манолов. Беше влязал наистина Стоян Петков. Влезе по-рано в подкошето там. Нямаше... Ето това е подарък от една точка. Една точка подарена. Просто се престара. Защото при... При подобна ситуация в подкошието на Балкан не се свири адекватно. Дурчев. Тройка за Мартин Дурчев. 10 точки за Дурчев. Пета тройка за Ямбол. Ямбол излиза напред в резултата. 54 на 53. Стоя Чолаков блокира стрелбата на Маринчешки. Супер минути за Ямбол. Стоян Петков! Мал шанс там. 11 стрелби неуспешни. Павел Маринов
Мартин Маринов, този човек. Сега от кой излезе топката? Владко Цеков. Видя най-добре, той беше наблизо там. А сега Любо Лилов, какво си позволява, не знам. Просто, ами това е техническо нарушение. Това е техническо нарушение. Просто какъв е Любо Лилов, че да бъде там? Какъв е Любо Лилов да си позволява да ходи на съдийската маса? Помощник треньор, абсолютен толеранс от страна на реферите към Любо Лилов. Трябва да го предупредят. Не може за първи път. Владко Цеков пожали в тая ситуация Любо Лилов. За втори, трети път се го позволява това нещо. Репликира рефери. Мача се изнервя. 53 на 53. Две точки са били отсъдени на Мартин Дурчев. Не е било тройка. Извинявам се. Преди малко Мартин Маринов с две точки извежда Балкан напред. Стоян Петков. Фал! 100% фал. Посяга и пляска през ръката Милованович. Някакво се прави на изненадан. 100% фал. 4 фала на Милованович. Смяна. Милованович излиза, на негово място Иван Лилов. Стоян Петков. Важно е вече да се вкарва. Втора точка за Стоян. Има 5 борби до момента. Една открадната топка. И две точки. 3 точки за Стоян Петков. 55 на 55. Всичко е защита. Желание ямбулските момчета имат. В момента наскачат себе си. В момента играят на над 100% от възможностите си. Просто се хвърлят заради клуба. Мартин Дурчев с борба там. 3 борби за Мартин Дурчев. Тайлър Лейсър иска пространство. Поставяха му заслон. Лейсър. Оп! Нови две точки за Тайлър Лейсър. Наистина, нищо добро не чака Балкан, след като се разигра Тайлър. Мартин Маринов. Стоян Петков и Стой Чулаков. Отборна работа в защита. Доведанов! Стой Чулаков взема борбата. Изключително раздаване, пълно раздаване на ямбулския тим. Браво, момчета! Така се воюва. Лейзър! Феноменално изпълнение на американеца! Започва защита на Балкан да се чуди как да го спира. Ямбул поведе, тотален обрат в мача. А, фал в атака! Фал в атака! Няма как какво да се прави на изненадан падал. 100% фал. Имаше още няколко такива ситуации. Фал. Стои в сигнати ръце. Павел Маринов, четвърто лично нарушение. Обича този прием да тръгва, да търси съприкосновение с цялото, после с неговите ужасяващо бързи крака да си осигурява предимство там. Но в ситуацията имаше фал на Павел. Не е много съгласен. Това са мъже, раздават се на терена. Тайлър Лейсър. Дурчев, срещу него Мартин Маринов. Стоян Петков, Дурчев. Избърка страхотен. Е! Е, сега не трябваше да го има това нещо. Коши фал. И то на най-опитния капитана. Ясно беше, че Лилов ще вкара. Станислав не посегна. Опита се да притеснява Любо Лилов.
Страхотна драма в зала Диана. Ямбол вкара до момента 25 точки срещу 14 на съперника. Любо Лилов с 9 точки. Костадин Маршавелски на терена на място на Стоя Чулаков. Браво на Стоя. Само аплауза за Стоя. Раздаде се. 5 точки. Помогна на отбора. Много. 30 секунди до края на частта. 59 на 58 за Ямбол. Ами фал там. Фал не беше свирен. Върбанов много здрав. Просто из... Млашка Маршавелски. Маршавелски опита да търси за три точки Лилов. Няма да влезе тази стрелба. Лезер записва за статистиката третата си борба. Край на третата част. 59 на 58. 1100 зрители аплодират Ямбол, защото трябва да е така. Респект за тези момчета. Последни 10 минути ще докара ли Ямбол нещата до трета серия? Дано да продължат и аз вярвам, че могат да продължат в същия ритъм. Пълно раздаване. Ямбол вкараха 25, съперниците 15 точки. 10 точки, взехме частта с 10 точки. Нямам нищо против това да се запази през последните 10 минути. Дали ще им стигнат силите на ямболските момчета? С доста по-широк състав оперира наставника на Балкан. Вредно е, редно е и шанса веднъж да бъде на ямболска страна. Редно е да бъде така. Много мачове, мал шанс. Отборът има качества, отборът има характер, показва го сега. Едва ли друг отбор би тръгнал да променя нещата от 9 точки, е пасив срещу отбор като Балкан. Но ето, че не само, че стопиха пасива, но излязаха с точка напред в резултата. Сега всичко е защита, всичко е желание. Аз съм сигурен, че публиката ще се раздаде също. Ямбол изостава с 1-0 в 0-1 в серията. Много ми се ще след 10 игрови минути тук да говорим за това, че серията отива в продължение. И вярвам, че това може да стане, защото тия момчета го заслужават. Балкан ще се вложат на макс, но имат хора с по 4 фала. Павел Маринов особено, Милованович също тежи с 4 фала. 4 фала от Ямбол е Стоя Чулаков. И така за Балкан Мартин Маринов, Иван Лилов, Педжа Стаменкович, Вокота Павич и Николай Върбанов за Ямбол, Станислав Говедаров, Тейлър Лейсър, Мартин Дурчев, Костадин Маршавелски и Тони Бърнас. Дурчев. Лейсър за 3 точки. Мал шанс там. Не спори стрелбата. 13 не сполучили стрелби и 5 тройки. По-малко от 30% успеваемост от зоната за 3 точки. Мартин Маринов. Лейсър с 6-та борба. Обръща към Говедаров там. Станислав. Добра позиция пропусна капитанът на Ямбол. 14-та не сполука от зоната за 3 точки. Не трябва да се бърза. Съперникът атакува чрез Стаменкович. На кой е фала на Станислав Говедаров. Е отсъдено второ лично нарушение. Първо за отбора. Нови 14 секунди. Всъщност два фала ще изпълнява. Педжа Стаменкович. Трябва да бъде подсушен терена. Стоян Петков на терена на място на Станислав Говедаров. На 58 трябва да се подсуши терена. 9 минути и 4 секунди. Нямам нищо против да свършва всеки момент матч. Една точка си, една точка. 9 минути, които всички тук в залата ще ги изстрадаме. Но наистина вярвам,
че Ямбол има възможностите, характера да се наложи над Балкан. Колкото и невъзможно да изглеждаше това. Голям матч за Ямбол. Стаменкович с 9 точки и точка аванс за гост. 60-59. Дурчев, Стоян Петков. Трябва да се потърси друг вариант. Тони Бърнас. 8 секунди до края на атаката. Тайлър Лейсър. Опита някакъв странен дрибъл там. Странно решение. А Лилов. Добре, че не сполучи. Отново Лейсър. 7 борби. Тони Бърнас. Тройка за Тони. 18 точки за Харватина. Голям играч. Пак ще го кажа. Голям играч е Тони Бърнас. 6 тройки за Ямбол. 62-60 е резултата. Последен Маршавелски. 5 борби за Маршавелски, който има и 10 точки. Трябва сега да се играе малко по-спокойно. Дурчев. Браво на Мартин! Браво на Мартин Дурчев! Изключителна продукция на Ямбол. 64-60. Важни са още 2-3 защити. Да се откъснат Ямбол. Балкан не са отбор, който лесно се причупва. Крачка. Фал в атака. Фал в атака. Направиха му място. Лилов потърси с лака там да си отваря път. Иван Лилов. Четвърти фал на Лилов. Остров на място на Стаменкович. Дали пък не идва момента на Ямбол? Трябва да се раздават момчета. Опит за пас алей-уп. Типично по-американски. Просто видя възможност и веднага го направи. Не успя да овладее Мартин Дурчев. Иван Лилов. Мартин Маринов. Спорна топка за Балкан ще бъде кълбото. Тотално раздаване, пълно раздаване на ямболските играчи. Стоян Петков води някаква титанична битка там с огромния Ники Вербанов. В тази ситуация не беше там до Вербанов Маршавелски. Много е трудно, когато играеш срещу състезател, който доминира физически срещу теб. Почивка за Мартин Дурчев. Говедаров се връща на терена. Дурчев 12 точки, 3 борби. Цветослав Остров. Страхотна защита на ямболския тим. А ето че Вокота Павич показва класата си. 64-62. Напрежението в зала Диана се усеща. Дали ще издържи Ямбол на този натиск. Две точки аванс. 64-62. А, не. Крачки. Виж, не ме се щеше да ги прави в този момент Динко Маршавелски. Възможност за Балкан да се върнат в матча. Може би трябваше да стреля веднага Динко Маршавелски. Има добра стрелба за неговите габарити от средна дистанция и от далечна даже. Трябваше да се вдигне, нямаше кой да го притесня там. Иван Лилов. Пас към Светослав Остров. Страхотен шанс. Фал на Станислав Говедаров. Нямаше как да спре Николай Върбанов. На Говедаров трето нарушение, второ за отбора. Страхотна битка. Води се и във въздуха, води се и по пода в зала Диана. Глътка отдих за всички тук в залата. Ямбол.
играе добре срещу тима на... Играе отлично срещу тима на Балкан Ботевград и води в резултата. 64-62. Матч, който наистина е истинско бижу, така, за плейофната серия. Това е всъщност най-оспорвания плейоф. Светослав Острев, 10 секунди в атака. Острев за 3 точки, няма да влезе тази стрелба. Говедаров там, бал на Маршавелски. Фал на Мартин Маринов. Маршавелски избута топката. Фал на Мартин Маринов. Първи фал за Мартин Маринов. Изнервиха се и двата отбора. Треперет и Балкан. Имат повече опит като че ли. Но имаме и състезатели, които могат да издърпат този матч. Говедаров. Лейзер. Затвори го. Чудесен пас. Стоян Петков. Така и не му влиза стрелбата. 15 неуспешни стрелби за Ямбол до момента. 5 минути и половина. Мартин Маринов с 2 точки, 9 точки за него, натрупа 9 точки. Прекъсване е след като изравниха Балкан. 5 минути, 22 секунди преди края на матча. Равенство в зала Диана, всичко започва от начало. Аз мисля, че момчетата на Ямбол заслужават, независимо от тук нататък какво ще се случи. Отборът на Ямбол заслужава само уважение за това, което прави. И казах ви, дано да има и шанс. Толкова мачове загубиха през сезона заради мал шанс. Редно е и е време спортната фортуна да обърне лице към Ямбол и да подаде ръка на отбора. Защото тимът го заслужава. Дързък е. А дръзновените се ползват с това спортно щастие. 64-64. 5 минути и 22 секунди до края на втория четвърт финален плейоф от кампания 2014-2015 в Национална баскетболна лига. Единствено зрителите на телевизия Диана имат възможност да наблюдават този матч. Бърнас, Дурчев, тройка за Мартин Дурчев! Изригна Мартин. Осма тройка, това е седма тройка за Ямбол и 15 точки за Мартин. Защита, момчета, защита! Всичко е защита. Няма да влезе тази стрелба. На кой е фала? На Говедаров, четвърто нарушение. Станимир Русев, като че ли понякога е по-добре той да не свири, да остане на колегите си да водят матча. Поне имам такова чувство, доста неуверен е. Нови 14 секунди в атака за гостуващия тим. 67-64. Подсушена терена. Вокота Павич се нагърба с много отговорност там. Пауза. Това не знам за кой е добре. Дали за Ямбол, дали за Балкан. Ямбол поемат въздух, защото играят повече време едни и същи. Балкан. Сега Светослав Острев. Мартин Маринов. Много хубаво подаване към Върбанов, който е с 9 точки. Маринов се оказва жокер на Стоя Чулаков. 10 секунди до края на атаката. Говедаров. Стоя Чулаков. Изключително действие на Стоя Чулаков и на Говедаров. Чудесна
Чудесно взаимодействие. 69-66. Илов няма да вкара. Печелят борбата. Там Дурчев ли? Не знам кой беше. Вокота Павич взе борба и ще застане на линията за изпълнение на наказателен удар. Осми номер. Не, не, на кой е? На кой е фала? На Стойо Чолаков. А той Стойо не беше там. Май в ситуацията. Владко Цеков видя, че той е. Човека Тайлър Лейсър се завръща. Стойо, само аплаузи. И не случайно го аплодира в публиката. 7 точки, 2-3 борби. Вдъхна много увереност на своя отбор, много непримиримост. Даде всичко, каквото можа. Вукота Павич. Време е да пропуска и той, но много качествен играч е стал в сърбина. Виждате каква парабола даде. Там 7 точки за Павич. 3 минути и 45 секунди преди края на мача. 69-69. Дурчев фаулиран. Просто не знам, Дурчев го държаха тук от нашата позиция. Видяхме как през ръце посегнаха, прегърнаха го даже. Няма нарушение обаче. Иван Лилов. Там Вокота Павич с решителни намеси. Печели борбата там. Няма кой да спре Вокота Павич. Ами, може би Маршавелски трябва да се върне на терена. Няма печелят решително борбата. А като е печелят там, виждате неврологични пунктове. Ето 71-69. 10 точки за Павич. 71-69. 3 минути и 16 секунди до края на този изключителен сблъсък в зала Диана. Лейзър се върна на терена. Съдийската маса. ...69-71. Няма място за коментари. Ямбол дава изключителна битка на един от фаворитите и за заявилия претенции за шампионската титла на страната Балкан. Страхотна борба в зала, една страхотна битка. Тук вече умората ще почне да се казва думата. Три минути обаче, мисля, че тия момчета те в многобройните битки, в тежкия маратон мачове доказаха, че имат характер. И мисля, че ще стиснат зъби. Говедаров, Лейсър, Стоян Петков, Тони Бърнас, Мартин Дурчев. Дурчев. Добре извади към Станислав Говедаров. Страхотен чадър на Вокота Павич. Изключително действие в защита на сърбина. Просто се разтегна като ластик. Фал на Върбанов. Това го прави не за първи път. Движи се. Когато прави заслон, той се движи. Ники Върбанов. Играч с номер 31. Първи, трето лично нарушение. Втори фал всъщност за Върбанов. Това не е никакво значение. Милованович се връща на терена. Но Върбанов, когато прави заслон, се движи. И в зависимост от това къде отива защитника, той също се премества. А при него е достатъчно много малко да се премести. Тони Бърнас. Просто излетя над Милованович Бърнас. 20 точки за Харватина. 71-71. Иван Лилов опасно. Видяхте Павич как тръшна на земята Дурчев. Няма нарушение според реферите. Така са видяли, така го свирят.
Павел Маринов получи... Разхвърли се Павич много, получава смяна сега. Павел Маринов на терена. Отдъхна капитанът на Балкан. Нови 14 секунди в атака. Дурчев бе пометен там, но няма съдийски сигнал. Лилов. Фаул! Фаул! Бутнаха го, не знам кой, но и двамата имат по 4 фала. Милан Милованович. Пети фал. Бих предпочел той да остане на терена, отколкото да се върне на игрището Вокота Павич. Десет секунди до края на атаката. Станислав Говедаров. Още един път Павич хвана Говедаров. Тръгва след него, изключително атлетичен е. Не видях там какво става. Имат претенции, че топката е в извън чертаната на игрището. 4 секунди до края на атаката. Виждате, че и публиката там реагира срещу това, че замълчаха реферите за някаква ситуация. Топката е във владение на Ямбол. 4 секунди обаче само до края на атаката. Ще се умеят ли да организират стрелба? Минута 42. Страхотен сблъсък. 71-71. Любов, не знам защо го траят. Любов става въпрос. Просто си позволява твърде много. Трябваше да му дадат едно техническо. Топка за Ямбол. Реферът също си позволява, тренерът на Балкан също си позволява да бъде там на... близо до рефера Искрен Манолов. Да видим какво ще организират. Дурчев. Вокота Павич пак го затвори. Изключителен атлет е сърбина и страхотен защитник. Мартин Маринов. Какво коментирам? Казах жокера на Балкан в този матч. Минута е 20-71-73. Стоян Петков връща коша, равенство! 5 точки за Калкана! Невероятна драма в зала Диана! Петя Стаменкович ще играе ли сам? 10 секунди остават до края на атаката. Борба за Тони Бърнасия, фаулиран от Павел Маринов. Тони Бърнас, 8 борби, страхотно действие. Павел Маринов, ето тая реакция не трябваше да я прави Павел Маринов. Винаги са го обичали тук хората. Винаги са го обичали. Но и той се запази. Казвам само да не го освиркват. Два фала за Тони Бърнас. 58 секунди и 30. Ще стигне ли Ямбол на успеха срещу такъв фаворит като Балкан Ботевград? 73-73. Бърнас! Изключителен е харватина. Изключителен е харватина. 58 секунди и 30 до края. Ямбол води вече с две точки. 75-73. Сега една защита добра. Една защита е ответен кош. Ответна сполучлива атака. Това ще стигне на Ямбол.
Всичко е защита, момчета. Лилов. Лего там. Петков! Спечели важна борба. Фал на Иван Лилов. Браво на Стоян Петков. Изключителен Стоян Петков. Отива да изпълнява наказателни удари. Стоян показа какво е духът на ямбулския тим. Един матч, който стига. Стига, за да ни обиди в невероятния морал на тия момчета. Имат морал, имат качества. Може би най-важните наказателни удари през целия сезон сега ще бъдат изпълнени. След малко Стоян Петков трябва да сполучи на два пъти. Невероятна драма в зала Диана. Нека ви кажа какво става с статистиката. Павел Маринов с 15 точки, Иван Лилов с 9, Светослав Острев 6, Павич 10, Милованович 4, Върбанов 9, Педжа Стаменкович 9, Мартин Маринов 11 точки, Марин Чешки 1, това е актива на Балкан. За Ямбул Бърна с 22 точки и 8 борби. Дурчев 15 точки, 3 борби от крадната топка. Стоян Петков с чадър от крадната топка и 8 борби и 5 точки за Стоян Петков. Лейзър 15 точки, 3 борби от крадната топка. Костадин Маршавелски 10 точки, 5 борби от крадната топка и чадър. Иван Тенев от крадната топка. Говедаров 3 точки и борба. Евгений Иванов също влиза на терена. Стоя Чулаков 7 точки, 2 борби, чадър. Стоян Петков. Изключително напрежение върху него. С него сме духом. Голям боец. Мал шанс. Нормално е. 75-73. Кара Стоян шестата си точка. 76-73. Да няма тройка. 30 секунди до края. Светослав Острев вкарва две точки. Острев много бързо ги вкара. 25 секунди. Тони Бърнас. Срещу него Върбанов. 15 секунди. Фал. Ще изпълнява два наказателни удара Лейзър. Два наказателни удара. 15 секунди до края на матч. Невероятна драма в зала Диан. Лейзър, дали ще трепне? Лейзър, голям играч, 15 точки за него. Дали умората няма да си окаже думата, Лейзър. Не трепва. 16 точки, 77-75. Сега може би дали не е по-удачно да се направи там един фаул, да се изчакат 5 секунди. Лейзър, не трепва. И... характер. Острев, 10 секунди до края. Ямбул води 78-75. Няма да влезе. Ямбул печели мача. О, не! Там как удариха. Край! Ямбул спечели! Ямбул спечели мача! Срещу състава на Балкан. И стреляха той отговор ямбулските баскетболисти. И праща целията в трети матч. Изключителна, изключителна драма в ямбулската зала Диана. Там феноменален матч на ямбулските момчета. Ямбул вкара матча в серията в трети матч. Страхотна продукция на Ямбул. Воюваха мъжки, воюваха безкомпромисно и стигнаха до успех. Една на една. Браво, момчета!